цвете отново. Днес ще ви покажа как се прави цвете от балон. Ето, взимаме тези два балона. Един ще ги използваме за дръжка, в случая оранжевият. Затъваме. И завързваме. Ето, това ще бъде дръжката с оставен финал на края, три пръста, за да можем да сложим и самата тичинка на цвете. След което взимаме този балон. Надуваме го до края и започваме да правим слабо и бавно изпускане, за да може да обекне балона, но без да му се издува края. Завързваме го и много внимателно завързваме двата края един за друг. След което, за да направим цветето, хващаме балона един така, измерваме му средата и завъртаме да се раздели на две равни части. След което това нещо го сгъваме на три. Сгъваме така и така. Натискаме и когато натиснем, ето той се разделя на три равни части. Завъртаме едната част така, завъртаме другата част така и се получават ето, три саламчета. Развързваме се, за да не мога да задържа така, но ето така трябва да се получи. След което тези три части се сепират, ето прилича на връзка банани, хваща се по средата, хваща се с пръст, издърпваме съвсем леко и завъртаме. Така се получи ето тичинката за цветето, която можем да го оправим ето така. След това взимаме дългия балон, стискаме го леко, пъкаме си пръста вътре, хващаме безлъчето, изкарваме пръста и завъртаме 5-6 пъти така. Получава се едно това, което намесваме, взимаме, издърпваме и вкарваме ето тук между цвета. И така се получи цвете от балона. Понякога се случва и така да се пукне, но тичинките останаха не са вече 6, а са 5. И така, очаквайте скоро и следващата фигура от балона. До скоро!